Δόξα Πατρίκε, Υιό και Αγίο Πνεύματι, και όργιε αθλητάτης η πρεσβεία διάσωσον, εκ πειρασμό χαλεπών και πάσης αιρέσεως, και νόσων και θλίψεων ημάς τους δούλους, τους τιμώντας την εικόνα σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και όργιε αθλητάτης η πρεσβεία διάσωσον, εκ πειρασμό χαλεπών και πάσης αιρέσεως, και νόσων και θλίψεων ημάς τους δούλους, τους τιμώντας την εικόνα σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και όργιε αθλητάτης η πρεσβεία διάσωσον, εκ πειρασμό χαλεπών και πάσης αιρέσεως, και νόσων και θλίψεων ημάς τους δούλους, τους τιμώντας την εικόνα σου. Και νόσων και θλίψεων ημάς τους δούλους, τους τιμώντας την εικόνα σου. Σας καλωσορίζουμε στον Ιερό Ναό Αγίου. Приветствам ви от храма Свети Георги в Нигрита, Гърция. Храмът ни има около 500 годишна история. Издигнат е в края на 15 век, и в него има стенописи от средата на 17 век с много красива изработка, както и стенописи от 19 век. Най-ценното наследство, което съхраняваме в храма ни, освен иконите от 14 век, са светите мощи, част от десницата на ръката на свети велико мъченик Георги Победоносец. Ο Γεώργιε βοήθημι, το κατεγνωσμένο οικετεύωσε. Βελικία να ζεμλήν, στράστη προσέ, πρίσνο πάμετνε, βελικίχ νας, ζέμου πέτης κόρπε τβούι ψιωτήμι μουλίτφαμι, избавляй, якуда любовью те славим. Помилуй нас, Боже, повелице и милости Твоей молимся, услыши и помилуй. Ако не бях сторил между тях делата, които никой друг не е сторил, грях не щяха да имат, а сега видяха и намразиха и мене, и отца ми. Но това стана, за да се сбъдне словото писано в закона им, че ме намразиха без вина. А кога дойде утешителят, когото аз ще ви пратя от отца духът на истината, който изхожда от отца, той ще свидетелствува за мене, а и вие ще свидетелствате, понеже отначало сте с мене. Очисти множества согрешени наши. Душто Йо Богородицу Тя величае. Катерна сон тандара, кона Христа, Пако чеки вино, кеве мон, да спрозвола. Капела сон паша, сапо сон се и лундон, Посматира кири, убие Георгие. Ни Боже, Спасителю наше упование всех концев земли и сущих, мори далече и милостив, милостив буди Владико, огресех наших и помилуй ни, милостив Бой Човеколюбец Бог и си Тебе славу восилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, нині присно и вовек и веков. Mm-hmm.
Присъствието на светите мощи е като присъствие на самият свети Георги и това го усещаме, защото свети Георги много пъти ни е показвал лечебната си сила. Когато преди доста години дойде тук, плачейки едно младо момиче на 20 години, която беше болна от рак на яйчниците и ми каза, че това е втори път, в който се появява ракът, аз изпомних тропара на светията, в който се казва «На пленниците защитник, а на немощните лекар». Казах и, че закрилникът ни свети Георги е лечител на болестите. Момичето беше преживяло цялата мъка, болка и страдания от химиотерапията и от лъчетерапията. Беше стигнала до положение да умре преди да е умряла, защото тази терапия я сриваха и телом и духом. Така че когато се е появил за втори път, ракът дойде и ми каза, ще си направя операцията, но не мога да издържам терапиите. Това е все едно да умра приживе. Момичето си тръгна и отида да си направи последния ядрено-магнитен резонанс, за да отбележат мястото, което да бъде оперирано. На другия ден сутринта, другия свещеник, като идва да отвори храма, усеща, че вътре всичко мирише. Обади се и ме попита, пръскал ли си се с одеколон? Не, не съм. Не е възможно. Целият храм благоухае. Търсейки откъде е миризмата, стигнал до мястото, на което бяха мощите на свети Георги. Когато отворил шкафа, аромата се разнесъл наоколо и изглежда сякаш се излъчвал от самите мощи на свети Георги. Не можахме да разберем как е станало това. Чудно нещо, но не можахме да разберем защо се е случило. Малко по-късно на обяд се обади момичето, което беше тук предишната вечер и ми каза развълнувано. Отче, връщам се. Откъде се връщаш? От Солун. Няма ли да се оперираш? Не, отче. Направихме днес ядрено-магнитен резонанс и той показа, че на мястото, на което беше ракът, вече няма нищо. И ми казаха да си тръгвам. Тогава разбрахме, че благодарение на свети Георги, момичето се е излекувало. Същото момиче след няколко години се е спасило и от левкемия. Когато болестта се появи, тя отново дойде да се поклони пред светията, след което изследванията изглеждали напълно различни от предишните. Един друг чуден факт, който преживяхме, беше миналата година по време на ковида. Една жена, която дойде да се поклони пред мощите, взе едно памучи селей от кандилото на светеца и отиде в болницата и даде там на сестрата памучето селея, за да помаже мъжа й. Обадила се да попита как е той и казали, че е в много тежко състояние и че се нуждае от 2-3 десетки дози кислород, за да диша, защото сам не може. В крайна сметка, сестрата, на която дала елея, го помазала кръстообразно. На другия ден на сутринта, когато жената пак се обадила и казали, че мъжът ѝ вече диша сам, без кислороден апарат, което много ги изумило, защото обикновено са нужни няколко дни, за да могат дробовете да се възстановят и да отпадне нуждата от допълнителен кислород. И двамата смятаха, че намесата на светеца е помогнала за излекуването на човека. И една последна история. Преди няколко дни занесохме мощите на свети Георги за поклонение в един град в Северна Гърция, където те бяха приети от митрополита и духовенството. Хиляди хора дойдоха да се поклонят. Там имаше едно дете с автоимунно заболяване, което парализираше тялото му. Стигнало се до момента, в който колкото повече се стараело да се движи, толкова повече се парализирало. Лекарят е казал да не го изморява, че не трябва да върви, за да се движи само в количка и така нататък. Свещеника на храма, в който бяха мощите, предложи на майката да доведе детето и да се помолят на свети Георги. Дойде детето в количката и се поклони. На следващия ден отишли на изследвания. Повтори се познатата за нас история през годините, в които му служим тук в храма. Изследванията нямали нищо общо с предишните, които били направили преди 15 дни в детската болница в Солун, която се е лекувало детето.
Майката ни се обади, за да ни каже, че това е чудо на свети Георги. Детето и най-накрая се излекувало. Това за нас, жителите на Нигрита и околността, но и за всички поклонници укрепва обичта ни към светеца и кара вярата ни да расте и да става още по-силна. Знаем, че в трудностите, с които се сблъскваме, имаме наблизо приятел. Свети великомъченик Георги, който е и приятел на Бога и Фрая, седи до него и се моли за нас, за вас и за целия свят. Благодатно поклонение и свети Георги да закриля и да пази всички ни. Ваше високо благоговейство, отец Георги, искам да изкажа специална благодарност за това, че благодарение на вас и на свети великомъченик Георги ние се намираме тук в момента, архимандрит Никанор, който е игумен на Църногорския манастир, спомена, че тук има мощи десницата на свети великомъченик Георги, който и мой небесен покровител, не случайно. Съпругата ми разбрахме преди 2-3 месеца, че е болна от тежката болест, рак. За съжаление откриха, че е в бая напреднал стадий. Туморът беше станал вече около 4 см. Подложихме се на лъчетерапия и след това